Какво става, хора? Попитах ви преди няколко дена за предизвикателство, което искате да направя и ми предложите няколко доста интереси, сега ще направя именно тях. Ало, какво правиш, Ники? Абе, утре нали ще ходим на София, колкото се разбравяме? Да, бе, ами виж сега, значи 5.30 и казах аз ще взема долу от спирката, като ти искаш 5.20, ще мине там пред вас. Добре, бе, чай да те питам нещо, човек. Абе, знаеш ли има една Силвия от долния випуск нашия, дето сега ще бъде 12-ти клас? Силвия, как фамилия, нещо чова, да? Димитрова. Абе, бяхме в Ъндъра и после си отидохме, аз стоих от тях и сега е бременна. Ехе... Кво прави, човек? Ама, ти си... Да, бе, аз съм. Ама, еми, дай сега, брато, значи... Вариант, смисъл, трябва да физика, да се физика не се разбираш. Ами... Човек, тя сега е някъде първи месец, втори. Почва втория след няколко време. Ага, въпросът е да не минава втория, защото знам, че ако мине втория, знам, че като мине втория, мисля, че няма тя да се махне, разбираш? Ама, да го махаме ли, а? Еми, братле, гледай сега, ти си прецени, дете да гледаш, пати, не то ти да учиш ли, да ходиш, да учиш ли, или дете да гледаш, разбираш ли? Ба, човек, днес като ми го каза и направо се побърках. Аз не ме ни се случва така да изтръпвам, нали, от такива работи. Ама, не мисля, че ми се огледал съм тук от интернет, съм чел. Значи в Ask Medica знам, че има такова. Ми, колко пари струва, колко пари струва? Ами, поред зависи, ама е към 200 и няколко лева. Ах, ми добре, братле, ще вие какво ще направя. 200 лева някъде е там. Защото остава въпрос да е при добри лечи. Да, ясно. Мисъл рискове нещо, ако са такова, после приема да няма. Ама то това се е строго индивидуално за всеки, разве ще мога да мине без всякакви проблеми, но... Мисъл, аз не знам колко сте близки, какво ще... Не сме близки, човек. Значи трябва много деликатно, трябва да се подходиш, защото ми казваш, че не сте толкова близки. Защото си казвам, като при всеки индивидуално, ама като мине определен период, ти мисля, че вече нещата стават необратими. Става просто, че няма махане, разбираш, и трябва да... Добре, човек... Слушай. Мен ми бяха направили през декасо да се обадя на някой приятел да кажа, че някаква жена е бременна от мен и това беше ти, човек. Съжалявам. Какво? Това да ти оказвам е базик, в смисъл бяха ме предизвикали да се обадя. Ти беше жертвата на този акт на шега. Да, как ще е, бавам си? Да, човек, ти май това не е за шега, обаче ми е предизвикателство. Ще се чуеш в новия ми клип. Добре, Ники. Ай. Това се получи много грубо, ба, ама да чукам на дърво наистина. Така, второто предизвикателство е Cinnamon Challenge, да не е канелата. Взел съм си една чашка вода, взел съм си една купа, ако стане грозно. И ето е канелата. И сега ще сипем една лъжица, доколко познам. Чашите тук имаме една лъжица, обаче нещо ме съмнява, че стане грозно. И апарата ми нещо забива и ако забие точно в момента, в който си го хапна това, ще го прибия. Така. Добре, хай. Ок.
Окей, следващото предизвикателство е да взема едно малко соло, да се сложа на ръката и отгоре сложа купчелет. Оп, съжалявам. Мисля, че няма да боли чак толкова. Но ще го направя. Това ще бъде купчелет. Ааа! Защо си го причинявам? О, не стига. Зачерви се. Чакаме да се облазим на някакъв телефон. 0878-46-2521. Не, 46-3521. Съжалявам на толкова, което се облазвам, обаче трябва да направя. И Силвия, ако е момиче. Защо никой не ми дига, бе? 0878-56-3452. Но 879-685-748. Уху! 87 108 56 69 95. Хора, къде си слагате телефоните по дяволите? Но 8785-96-848. Ало, здрасти, Мишо, честит рожден ден, човек. Да си жив и здрав, много щастие ти пожелавам, много любов, много здраве. Много успехи навсякъде. Затвори ми. Аз ще честитих родения ден. Сега ще пея Gangnam Style. Колко мога. Опа, Gangnam Style. Gangnam Style. На ясена, сана, да ми не гоня йога. Копиха на тези Мисля, че челната стойка с водата е твърде лесна. Накарахме да направя челна стойка да подвъза. Да, но мисля, че твърде лесно, затова ще направя малко по-интересно. Това бяха някои от предизвикателствата, които ми отправихте. Аз ви помоля да ми ги отправите. Може в бъдеще да има... Мале, бързо, че ми пада батерията. В бъдеще мога да има такива подобни клипове. Благодаря, че гледахте. Бързо съобщения. На 5 заминавам за Франция и се връщам чак на 20. Затова от периода от 5 до 20 няма да има клипове във вторник, такива мои. На 10 ще излезе клипа с Михайла Филева, така че чакайте го, ще бъде качен. Зазвино, че не аз съм в България. Батерията пада, благодаря, че гледахте отново. Аз съм Павел Колев и чао-чао. Не забравяйте да се абонирате за всичките ми канали. Навсякъде. Всичко. До края. Айде.